Това нещо. Добро утро, господин министър. Ами, добро утро. Можете ли да кажете кой е платил? Да. Знаете ли всъщност... Да, давайте. Какво да кажа? Кой е платил за самолета първо? На 40-членната делегация. Към мен, аз българският данъкоплатец и аз не съм плащал самолет. Тъй, че който е платил, въпрос е към този, който е платил и това не е моя работа. Кой ви покани? Кой... Ами имате поканата, вижте, аз мисля, че много добросъвестно, но ще ви изпратих всички документи. Значи, първото нещо, което имам покана и тя е пред вас от самия министър на културата. Да, поканата имаме. Господин Бондев. Дай да покажем. Второ, на мен ми беше казано само по линия на министерството и чрез моя външен отдел, че ни канат целият актьорски състав да присъства на биеналето, тъй като там този филм ще има някаква награда. Той ви кани, а защо казват, че не са плащали, че това е така някаква покана без да това е тръгна работа. Вижте, задавате въпрос към мене, където аз не мога да ви отговоря защо те така са казали. Защото когато аз посрещам румънския министър да ми гостува на културата, когато го поемам от Руса и когато го настанявам на хотел, когато аз на вестниците в Румъния не се отчитам. Аз се отчитам единствено на министър-председател. Вие знаете ли преди да пътувате там? Чакайте, поне ме питате и искате да ви кажа. Като искате, нека да ви кажа. Имам покана, за първи път видях Мишел Бонев там. Аз единственото, което мога да направя, да се зарадвам, че българско участие и българско нещо печели награда. Аз ще анализирам личния живот на хора и не се занимавам с клюк. Проблема е дали някой не ви е заблудил да използва вашето присъствие там, да се официализира нещо, пък да е платено с... Чакайте, никой не може да заблуди безрешително. Искам да ви кажа няколко думи, ако искате да ви отговоря, изчакайте, защото просто това не е моя тема. Да, успокойте се, слушаме. Аз съм получил, аз съм спокоен, станал съм в 7 часа да отговарям. Извинявайте, ама имам много важни неща, имам парламентарен контрол. Слушаме ви. Аз имам официална покана от министър Бонди на министерско ниво. Единственото министерството общува само с Министерството на културата и с никой друг. На мен ми се казва, могат ли артистите да дойдат? Аз казвам, Министерството на културата е в доста тежко положение поради кризата. Мога да командировам Татяна Лолова, мога да командировам още един оператор, но не мога целият артистичен състав, тъй като това са тежко перо в бюджета на България. Аз не мога българския данъкоплатец да го подложа на един огромен самолет да закара 30 човека. В този самолет имаше това, което аз много се радвам и хората не забелязаха. Една великолепна актриса като Татяна Лолова, която направи една прекрасна роля, за която аз съм много щастлив, и 30 човека талантливи български актьори, оператор и журналисти от Вестник Труд, 24 часа и Стандарт. Официални срещи съм имал с министър Карсани и заместник министъра Галан, който извини министър на който, че не може да дойде. Моите разговори бяха относно културен център в Рим и бъдещото участие на българските художници в биеналето, най-престижното от света биенале в Венеция. Да, не твърдим, че е било излишно да сте там вие и тези хора талантливи. Много там съм искал, чакайте да ви кажа. Нали, имам една молба да ме изслушате, защото аз няма да бъда дълъг, защото тази тема не е моя тема. Онова, което съм направил, заповедта на министър-председател, представил съм на поканите на италианската страна, срещнал съм се, говорил съм за биеналето, където на нас от 20 години вече не може да участваме нашите художници. Това е едно от най-хубавите биеналите за модерно изкуство, защото таксата е 20-200 хиляди евро. И българската държава няма такива пари да плати, а българските художници отдавна не участват. Кой плати, господин Рашидов, кой плати полета и престоя там? Не е към мене. На мен ми се казва. А към кого да питаме? Кого да питаме? Питайте италианската страна. Аз, примерно, на румънските вестници не няма да дам отчет какво плащам на гостите си, които ми идват. Значи, само една минута и приключвам. От тук нататък всичката документация са ми представена, ми казаха, ще получите в програма за вашето посещение. Тази програма аз се получих и тя се надявам, че е при вас, защото аз още изпратих да ви покажа. Да. Там пише в колко часа срещи с Карфане, колко часа с министъра на Северна Гърция, Румъния, Италия, колко часа имам среща и в всичкото това беше включено моето участие в покилима, където да поздравя на успеха на един филм и на 30 български талантливи артисти. Защото ние до сега само питаме кой плати самолета, не българският данъкоплатец.
е ясно. Второ, още нещо ще кажа. Когато аз отида на гости и когато си тръгвам, не питам домакина има ли касова бележка от кой супермаркет ме храни. Аз като разпитан човек, благодаря за гостоприемството и довиждане, беше приятна вечерята. Проблемът е, че те се отрекат, че се поемали разходи, иначе разбира се. И още нещо ще кажа. Една стотинка от българския данъкоплатец не е платено. И сега ще ви открехна нещо, което аз дълбоко тайна база личния си живот. От първия ден като министър получавам, знаете ли колко ми е заплата? 3000 лева ми е заплата. От първия месец, от който съм станал министър, не съм си получил заплата, защото я давам на деца от училището за слепи, давам ги на деца с стипендии студенти и от разлив гледам едно сираче. Вижди Рашидов не е опрял... Господин Рашидов, ние не се съмняваме във вашата добронамереност, но когато Италианското министерство на културата казва... Изчакайте само да зададем един въпрос. Изчакайте, господин Рашидов. Изчакайте само, моля ви. Когато Италианското министерство на културата казва, не сме платили разходите за това скъпо пътуване, за тези скъпи вечери, тези скъпи хотели, кого да попитаме кой е платил разходите? Защото Поталайко може да е платил на български министър, бизнесмен, който иска да лобира нещо в България. Не мога да ви кажа. Пред вас е програмата, на мен ми е казано по телефона в Министерството, на който да получите програма. Пътувате ли така? Според вас проблем ли е български министър да пътува, да нощува, да има разходи, които не знае кой е направил и кой е платил? Или не е проблем? Преди малко ви разказах, че когато отивам на гости и съм канен на гости, аз нямам това възпитание да питам има ли фактура за храната, която е купил и ме храни. Само един последен въпрос. Смятате ли се употребен от ситуацията, начало с очевидно изпоред италианските вестници, една млада, красива жена, която си е поискала да има награда от фестивала в Венеция, поискала си скъпа вечеря. За мен имаше един факт, че в Биеналето Венеция за първи път се чува при името България. Второ, една подробност ще ви кажа. Този филм е колопродукция между Италианското министерство на културата и киноцентъра, който от субсидиите за българското кино е спечелило субсидия. Така че този филм е колопродукция между двете държави. И вие ми задавате за въпрос, кой е платил? Явно заради кризата и заради скандалите италианците или желаят, или не желаят. Всичко, което имаме в ръцете ви. Единствено аз отчитам пред министър-председателя и с пристигането съм направил доклад, с който съм се отчел. Чувствате ли се използван, че една жена, която иска да бъде режисьор и някой очевидно отговаря на тези нейни капризи, официализира режисьорската си функция с министъра на културата на България? Една Татяна Лолова, която се беше щастлива, мина по един килим. Едни млади артисти български, които се чувстваха щастливи, за които ние не желаем да говориме. Кой поема разходите на един български министър, когато е в чужбина? Неплатен. И второ, аз човек, който 3000 лева давам за сират и за 200 евро билет да ме питате мене, това първо е обидно, второ е срамно и не съм човек за 200 евро, когато си давам заплата от 3000 лева. И не съм от най-бедните художници на България. И аз не имам лични пари да ходя да вечерям и в Париж и да се върна. Господин Рашидов, ще се съгласите за това. И на вас да ви е хубав ден, Мерси. Хубав ден.